тази комисия е трябвало вече да приключва дейността си. Може би шестина дена след това се срещнах с председателя на комисията академик Русев, който ме увери, че работят много активно. И трябваше до края на септември, до началото или края на септември. До края на септември трябваше да имат някакъв готов продукт. Аз бях изправен пред дилемата дали да разширявам, променям комисията или не, но понеже работата беше така или иначе напреднала и при всички положения аз се представях и съм убеден, че господин Рашидов ще го направи, ще има публична дискусия, прецених, че по-добре да не връщам всичко наново назад и оставя комисията да работи, но до, се не може, 7 ноември беше датата, която ме освободиха, не получихме някакъв готов продукт, въпреки че междувременно служебното правителство гласува един допълнително 100 000 лева за ремонт на старата част, тази, която всички познаваме като музей на чуждестранно изкуство, особено в подземията, там където е гробницата, има големи сериозни течове и имаше някои други неща, които трябваше да бъдат направени. Нямаше никакви средства преди това отделение за сценично музейно завеждане, но така или иначе нямаше как и да се реставрират и да преориентират, ако се налага някакво обикновено, тъй като нямахме списък на работи, които се предвиждаше да се включат в галерията. Имаше доста проблеми от естество на тази голяма градушка, която се спомнете в София през лятото, бяха нарушени част от изолациите по тавана, на покрива. Слава от тези неща ги отстранихме, имаше и бури. Разказваме всички детайли, за да сте наясно какво свършихме през тези 3 месеца. И това, което смятам, че беше най-така, как да кажа, нещо, което доста дълго беше отлагано предишното правителство, да най-сетне да се предприема действия, за да бъде изваден наймателя, имам предвид това кафене плана, който се намира, за да може да се открие възможност за изграждането и на последното криво, което се планира, както знаете, да се намират административните помещения, административната част и голяма част от хранилището на галерията. Това нещо всъщност се оказа, че има един тест подписан договор, договор е изтекал по началото на годината, може би не е грешен, но февруари марта, ако се не лъжа. И с едно писмо министър Стоянов вече ми е даден допълнителен срок до 15 септември да стопанисват обекта и след което да го напуснат. Като изтече този срок от 15 септември, ние се свързахме с наемателя, изпратихме му нотариална покана, след което документите отидоха в областната управа, която трябваше физически да извърши изваждането. И това трябваше да се случи някъде в средата на ноември. Не знам дали се е случило, нямам такава информация, сигурно щях се да чуя. Но аз съм имал някакъв разговор с областния управител на Малинов, който ми уверяваше, че те си движат процедурата и тя просто отнема някакво време. Така че би трябвало и този проблем да бъде решен. В общи линии очакваме само една, очакваше се само една концепция, която трябваше да се изготви от тази работна група, която се оставя Русев, директорът на музея Яра Бутова.